Проект Училище за всички представя интервю по темата «Моите корени и културното многообразие около мен». Здрасти! Как си? Супер! Имам да ти задам няколко въпроса. Хайде, нямам търпение, разбрах, че е нещо свързано с моето любимо нещо, музиката. Каква музика се слуша във вашето семейство? Ами в нашето семейство всеки различна музика слуша. Аз, например, слушам кючеци като... Или то това се водят кючеци, но се пее в тях, например, като това. Май не се чува. Няма значение. Като Сашо Жокера, Лео Бен, всеки ги е чувал някога си. Майка ми, например, слуша християнски набожни песни. И така. Какви песни се пеят на празници и сватби? Пеят се като цяло талави. Пак ще кажа кючеци. Кючеците също може да се пеят. Други песни, вече когато се разгорещи сватбата и всички се напият, може да се слушат и по-тъжни песни, по-спокойни. Кои музикални инструменти са най-характерни? Коринета, барабаните и най-вече иониката, защото тя е много функционален инструмент и може да се включи чрез нея. Барабаните също може да се включат чрез нея, иониката също, цигулката също. Има ли човек във вашето семейство, който пее или свири? Има много хора, които са от нашето семейство, наши роднини, братовчедици, чичовци, които пеят, даже някои от тях са известни. Каква музика съпровожда сватбите, празниците, семейните събирания? Като цяло кючеците, понякога и чалгата, но по-често кючеци. Какви танци се играят? То пак танците се наричат кючеци или по-познато в висше общество, ние сме най-висшето общество. По-познато на другите хора като бели денс. Какво изразяват ромските песни? Радост, тъга, любов, семейство? Всички песни изразяват всичко. Едни радост, едни тъга, на едни играеш, на други седиш и плачеш, на трети просто ти е се тая. Как музиката събира хората? Как събира музиката хората? Не мисля, че събира. Добре, да, когато си на сватба и пуснеш музика, всички се събираме на едно място и играеме. Може би. Не го разбирам това нещо. Има ли песен, която е особено важна за вашето семейство? Мисля, че няма такава песен. Добре, благодаря ти.